християни. От закона хората са роби. От в Христос хората са синове. За това ще говоря малко по-късно. Но аз вярвам, че днес има хора, които живеят под закона. Кой имам предвид? Ти искаш да убедиш на Бога със своите собствени постижения и да се харесаш на Бога, идвайки да речем да се молиш, ти казваш: Господи, заради това, което съм направил за тебе, е това да стоиш под закона. Да търсиш своята правда, а не Божията. Заради това, което съм направил за тебе, ти ме изцери. Това е себеправедност. И това е да стоиш под закона. Или заради това, което аз мога и постигам с моите постижения, заслужавам награда. Но това не е християнство. Така че, Бог ни освободи от това нещо. Ще ви покажа как. Това е интересно. Ние сме изкупени, за да получим усиновлението. Представете си на времето, и все още някъде има такива пазари, даже и в Европа, на роби. Има жени, които имат трафик на жени, трафик на лица, които ги правят проститутки, нали? И буквално те са роби на някои други. Така че представете си пазара на роби и ти си там. Роб на греха, роб на Сатана и роб на Господаря закон. Знаете какво казва закона? Дължен си да направиш това, но аз няма да ти помогна да го направиш. Само изисквам от тебе, това е закона. Той само изисква, без да ти дава сила да го извършиш. Така че ти стоиш там за тебе, стоят тримата господари и казват: този е наш. Нали? Идва Исус и плаща с кръвта си и те откупва. И казва: повече тия тримата не са твои господари. Аз съм твой нов господар. Ето ти моят дух, така че да можеш да наследваш в същия начин, по който аз живея, да живееш ти. Затова Бог ни даде духа си, за да може да живеем както е живял той. Апостол Йоан казва: защото както е той, така и сме ние в този свят. Колко от вас този стих въобще го знае, че съществува? В 1 Йоан, 3 или 4 глава беше. Както е той, така и сме ние в този свят. Нека да ви кажа как беше Исус в този свят. Този е моят възлюбен син, в който е моето благоволение. Може ли да го повярваш, че Бог го казва за тебе? Както е той в този свят, така и сме ние. Святият Дух беше с Исус в пустинята, когато беше изкушаван. Святият Дух и с тебе в твоите пустини, когато се изкушавам да издържиш. Святият Дух беше с Исус и на кръста, между другото. Ако не беше с него, нямаше да възкръснем. То се казва, че чрез силата, която възкреси Исус от мъртвите, същия Дух живее вътре в нашите смъртни тела. Хора, трябва да осъзнаем каква привилегия имаме да сме християни. И колко велико е това. Каква привилегия ни е дала Бог да се наречем Божия деца. Амин. Така че може да казвате амин слава на Бога, нали? Няма да му скрити. В смисъл, ще му насърчите по този начин. Но само ако имате желание, не е задължително, не е религиозно, както казвате, религия не. Но ако го чувстваш, кажеш: е, точно така е, извикай, няма проблем. Понеже сте синове, Бог изпрати духа си, чрез който викаме Аба. Тук Аба е всъщност Абра, което значи казваш на Бог: татко, татенце. Не владико или всемогъщи Боже, татко, татенце. Така трябва да наричат християните своя небесен баща. Разбира се, той е и съдия, и творец, и много неща, но Исус дойде, за да изяви едно име на Бога. И това име беше татко. Навсякъде той, в молитвата на Исус в 17 глава на Йоан, няма този стих, той каза: аз им изявих името ти на човеците. Кое беше името, което изяви Исус на човеците, на своя баща? Той е татко. Това име изяви, татко. Моя баща, постоянно говореше моя баща, не говореше Елохим или нещо друго, той говореше: моя татко работи, аз работя. Което виждам от баща си, това върша. Така че името, което Исус изяви на Бог Отец е: той е ваше татко. И който вярва в мене, ще има моя татко като свой татко. Алелуя. И ние имаме небесния татко на разположение. Той е нашия татко. Алелуя. Така, децата приемат естеството на бащата. Какъвто е бащата, такива са и децата. Не знам, ако се чуете, що децата ви стържат по този начин, просто погледнете на вашето държание. Те го копират. Те имат вашите гени. Вашия ген. Не гени, не. Пък и да имате три още. Въобще гени е хубаво. Вижте сега. В 1 Йоан 3:9 се казва: всеки, който е станал дете на Бога, не продължава да се грешава. Защото новият живот, който Бог му е дал, остава в него и той не може да продължава да се грешава, защото е станал Божие дете. Децата на Бога и децата на дявола се разпознават по това: който не постъпва праведно и не обича брат си, не принадлежи на Бога. Как е звучи това? Който не постъпва праведно и не обича брат си, не принадлежи на Бога. Това казва апостол Йоан, апостол на любовта. Но при това се казва, че той, който е станал Божие дете, вече няма желание да продължава да се грешава.
Аз бих сравнил и знам, че знаете това сравнение. Разликата между овцата и прасето е, че прасето обича кълта, въргаля се там и за него кълта е просто идеалното място за развлечение. Но на овцата кълта не е идеалното място за развлечение. Тя бяга от кълта, но може да се спъне и да падне в кълта. Това обаче не значи, че нейната натура е желаеща кълта. Нашето ново естество не желая греха, то желая да следва Бога. Но се случва да се спънем и да паднем в кълта, да бъдем измамени или нещо друго. Затова се казва, че имаме ходатай пред Отец Исус Христос праведния, който е умилостивение за нашите грехове, за греховете на целия свят. И затова има покаяние. Покаянието позволява на кръвта да научисти и да продължим в новата си натура отново. Слава на Бога. Така че трябва да мислим по този начин. В мене е Божия зародиш. Господи, нека Той зародиш да расте в мене. Така че аз не само да не се грешавам, но да живея по благочестив и угоден на Тебе начин. Амин. Сега, споменах ви, че тук на пазара на Роби има трима господари, които претендират за живота на хората, че е тяхен. Това беше и все още е грехът, в смисъл за хората, които ни вярват. Това са тяхните господари, грехът, изискванията на закона и Сатана. Когато казвам грехът, имам предвид нашето старо грешно естество и грехът в него, който работи. Намерил съм един три стиха, които буквално събират все едно цялото изкупление на Исус. Това са в Колосяни 2 глава 11 до 14 стих и 15 се казва: в Христос вие бяхте обрязани, не с обрязвани от човешки ръце, а обрязвани от Христос, като бяхте освободени от властта на грешната си природа. О, не мога да се освободя от тия цигари. Ами, Бог ти даде откровение за този стих тогава. В Христос ти си освободен от властта на грешната си природа. Освободен си, просто трябва да кажеш не. Аз съм свободен в Исус Христос от властта на грешните си желания. Аз съм имал свобода в Исус. Понеже Исус ме освободи. Не защото просто го вярвам, понеже е станало вече, слава на Бога. Това се случи, когато бяхте кръстени. Думата кръщана значи потопени напълно. Старата ви същност умря и бе погребана заедно с Христос. И вие също бяхте и възкресени заедно с Христос, чрез вярата си в силата на Бога, която Той показа, възкресявайки Христос от мъртвите. Вие бяхте духовно мъртви поради греховете си и поради това, че не бяхте обрязани, но Бог ви съживи заедно с Христос и щедро ни прости всичките грехове, слава на Бога. И като изличи противния нам в постановленията му закон, който беше враждебен нам, махна го усред и го прикова на кръста. И като ограби началствата и властите, изведе ги на показ, явно възтържествувайки на тях чрез него. Вижте колко концентрирано послание за пълната ни свобода. Свобода от нашето старо аз, свобода от изискванията на закона и свобода от Сатана. На кръста имаме тая свобода. Спечелена. Исус извоюва тая свобода за нас, така че и не трябва да я пренебрегваме, хора. Ние трябва да стоим в тая свобода. Проблемът с греха, както знаете, дойде поради грехопадението. Дойде от Едемската градина. Адам не беше създаден грешен, Бог създаде свят. И вечен. Но поради това, че той се греши при предложението на Сатана да яде от този забранен плод, за познаване на доброто и злото, той загуби Бог като своя баща. Той загуби духа на баща. Той загуби духовния си живот. Той стана духовно мъртъв. Или той стана жив за греха и мъртъв за Бога. Точно обратното, което сме ние. Ние сме живи за Бога и мъртви към греха. Но когато Адам се греши, стана жив за греха и мъртъв за Бога. И Бог трябваше да го отпрати, нали, понеже това беше присъдата. И всъщност бащата на Адам стана Сатана. Адам нали го съзнава? Сатана стана бащата на цялото човечество. Някой ще каже, къде пък на къде го измисли този стих. Исус говори на фарисеите и каза: вашият баща е дяволът. Има такова изказване. Да. Защото вие вършите неговите дела и той от края време са, нали, човекоубиец и в него няма никаква истина. Какво беше? Не съм го извадил стиха, но Исус говори на фарисеите, че тяхния баща е дявол, поради постъпките, които вършат. Така че... само да се намеря стиха. Така. Хората приеха естеството на Сатана. Вижте какво им каза на дявола. По начина, по който той мисли, той кара хората да мисли. Дявола искаше да вземе мястото на Бога, когато беше архангела. Той искаше да вземе неговото място и цялото поклонение да бъде към него. И той искаше да бъде независим от своя създател. Той отиде и каза на хората: ще ви кажа моята идея за щастие.
Трябва да сте независими. Вие да се определите правилата на живота. Това е между другото нещо, което младите хора много вярват и се пропагандира от телевизията и от интернет за тях. Аз трябва да бъда независим. Моите родители, те не знаят нищо за мен, те не могат да ме учат. Един път да стана на 18 години и тогава ще живее както си искам. И като станеш на 18, какво ще стане? Ще почнеш да се пришеш работа, нали? Ще видиш за какво става. Така че независимостта без Бога е робство. Амин. Не можеш да си щастлив, ако не си зависим от Бога. Амин. Така е, нали? Някой да каже слава на Бога, така е. Сега. Римляни, сега ще влезем малко в Римляни 5 глава, за да видим как сме освободени от натурата на греха в нас, от нашето грешно естество. И така, както грехът дойде на света чрез един човек и чрез греха дойде смъртта, така и чрез греха смъртта се разпространи във всички хора, защото всички се грешиха. Римляни 5.17. Ако заради един човек смъртта царува благодарение на греха на този един човек, много повече от тези, които получават изобилната благодат и дарят на праведността, ще имат истински живот и ще царуват чрез един човек Исус Христос. Защото законът дойде, за да увеличи греховете, но там, където те растяха, Божията благодат растеше още повече, за да може, както грехът царува, защото както грехът царува чрез смъртта, така Божията благодат да царува чрез праведността и да донесе вечен живот чрез нашия Господ Исус Христос. Тук се говори за царуване на греха и за царуване на праведността и благодата. Като цяло дявол иска да царува живот на хората, но Исус също иска да царува живот на хората. Зависи на кого предаваш себе си, всеки ден. По принцип на кого принадлежиш. Тук се казва, че както чрез смърт, само да го намеря. Чрез смъртта, чрез Адам смъртта царува благодарение на греха. Значи ако грехът е победен, смъртта е победена също. Грях, смърт. Разбирате? Ако победиш едното, другото ще бъде победено. Така че Исус победи греха и победи смъртта. Библията каза, че ние няма да преживеем втора смърт. В смисъл, ти можеш да умрем физически, но в момента, който тялото ти финишира, ти преминаваш от вечността и се срещаш с Бога. За секунда, за миг на око и ние сме в небето. Представете ли се? Просто ние продължаваме да живеем само, че в друго измерение, спал на Бога. Няма да има втора смърт. Тая втора смърт няма да постигне тия, които вярват в Исус Христос. И това е добра новина, амин. И това трябва да го казваме на хората света. Ти можеш да имаш свобода от тази смърт. Ти можеш да имаш свобода от греха, поради Исус. И тук се казва, че грехът царува чрез смъртта, но благодата царува чрез праведността. Искам малко да говоря за праведността. Тя е много ключова, за да може да живеем в Божията благодат, мир и радост. Ще ви го докажа с няколко стиха, новия завет. Праведността е първото нещо, което получаваме поради кръвта на Исус. В 14 глава на Римляни, 17 стих се казва: защото Божието царство са важни не храната и питието, а праведността, мирът и радостта в Святия Дух. Вижте какъв е реда. Праведност, мир и радост. Праведността е първа. Ако нямаш свобода от вина, ти не можеш да имаш мир с Бога. Не можеш да се радваш. Ако нямаш мир, няма радост. Така че на първо място има оправени взаимоотношения с Бога. На второ място, поради това има мир, и мирът носи радост. И всички останали плодове вървят. Ще ви прочета още един стих, който ви казах всъщност, че е основата за това, което Исус е направил за нас. И така от страна на Христос ние сме посланици, като че Бог чрез нас умолява. Молям ви от страна на Христос, примирете се с Бога, който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грех, за да станем чрез Него праведни пред Бога. От Христова страна ние сме посланици на примирението. Ние на осъждението. Хващате ли идеята? Бог вече се примири с хората, като прати Исус на кръста. Така че Бог се примири с тебе чрез Исус Христос. Ти примирен ли си с Бога тази вечер? Казвам ли си му да? Единственият грех, който Святия Дух осъжда света, е единственият грех, не грехове. Бог ми то осъжда, ако се не вярваш на това място, защото пиеш, пушиш или други неща. Но има един основен грех, за който Бог те осъжда.
И по-точно те изобличава. Ти приеди Исус. Ти приеди Исус Христос като свой Спасител и Господ. След като го приемеш, вече по-почва ти напомня за другите неща, които трябва да очистиш. Но не дейки на натискате, не даващи хора да се покаяват от цигари, от алкохол, от 100 неща, преди да приемат Исус. Това не е библейско. Това не е библейско, хора. Просто тя трябва да приемат Исус и да се покая, че са го отхвърлили с начина си на живот. И след това Божията благодат ще ги води към покаяние от всички останали неща. Амин. Втория, значи, без оправдание трошка няма мир и радост. Ето ви стиха, следващия стих. И така, като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него чрез нашия Господ Исус Христос. Римляни 5:1. Защото повярвахме в Исус, в Христос, Той ни доведе до тази благодат, в която сега живеем и радостно се хвалим заради надеждата, че ще споделим Божията слава. Тук имаме първото нещо, но е и така, като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него чрез нашия Господ Исус Христос. Първо е праведни пред Бога, после има мир и после има радостна надежда. Надежда в радостта. Просто искам да видите, че не е просто само един стих. Още един стих ще ви дам. И не знаете ли, че той е много, много солен, този стих, много твърд. Не знаете ли, че неправедните няма да наследят Божието царство? Идете се лъга, нито блудници, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито малакайците, нито мъжеложците, нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. И някой спира до тук и казва, тази сега всички се покават и докато не се покаяме всички грехове не могат стане. Обаче има следващ стих, който казва, и такива бяха някои от вас, но вие измирте себе си от такива неща, но се осветихте, но се оправдахте в името на Господ Исус Христос и в духа на нашия Бог. Слава на Бога! Може би има хора на това място тези грехове. Ако ти приемеш Исус, кръвта на Исус те изчиства и влизаш в графата осветени. Халелуя! Още един и същия стих, само ще го прочита в други превод. И такива бяха някои от вас, но бяхте очистени, бяхте отделени за служба на Бога, станахте праведни в името на Господ Исус Христос и чрез духа на нашия Бог. Как стана това отделение за служба на Бога? Искам сега малко да влезем и с това ще завършим. В Еврея 10 глава ще говорим за това отделение, което се случи чрез кръвта на Исус на кръста за нашия живот. Защото законът, не знам колко от вас са чели Стария Завет и са чели книгата Левит числа, чели са за жертвите. Но сега ще говорим за жертвата за грях. Жертвата за грях е била свещеника, човек е носил жертвата, да речем агнето си пред свещеника, той е вдигал агнето и трябва да го огледа, за да няма недостатък жертвата. И след като той прегледал цялата жертва от всякъде и казва, жертвата е съвършена, може да бъде принесена, карал човека да сложи ръцете си върху жертвата и да изповяда грехът, за който дошъл да се покая. Човекът е изповядал грехът върху животното и е казал, нека ти да бъдеш виновно за моя грех и да умреш. По същия начин обаче той е приемал невинността и праведността един вид в кавички от животното, така че да се тръгвал и да се тръгне оттам уневинен и благословен. Животното е умирало, човек е оцелявал и оживявал и бил благословен от Бога заради това, че е принесъл тази жертва. Обаче има един проблем, сега ще го прочета, че нямаше промяна в сърцето на Бога, в Стария Завет. Защото законът съдържа в себе си само сянка на бъдещите добрини, а не самият образ на нещата. Не може никога чрез едни и същи жертви, които непрекъснато се принасят година след година, да направи съвършени онези, които пристъпват да жертват. Законът не може да направи съвършени хората, които жертват с този тип жертви според Стария Завет. В противен случай не би ли престанало принасянето на жертвите, защото тези, които ги принасят веднъж очистени, не биха имали вече никакво съзнание за грехове. Много християни живеят със съзнанието за грехове, постоянно. Те имат съзнанието, че са грешник, който се опитва да следва Бога. Ако имаш съзнанието, че ти си грешен човек, въпреки че си приел Исус Христос, и ти си грешник, който е спасен по благодат, аз много вярвам това. Това съзнание за грех ще така постоянно да грешиш. Коренът произвежда плодове. Коренът е съзнанието. Кой съм аз? Библията казва, корена на праведния дава плод. На праведния. Праведността е първото нещо, което трябва да влезе в нашето съзнание, че сме в Христос. Поради праведността идват плодове на праведност. Поради греха идват плодове на грях, дори като християни. Така че нека да внимаваме в какво съзнание стоим в Исус Христос. И Еврея 10 глава, 11 стих, малко надолу отивам. И всеки свещеник, като стои да служи всеки ден,
Всеки ден при нас е много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат греховете.